По-лесно се постига успех, по-трудно се задържа. А вие имате и допълнителна задача да надградите това, което сте постигнали. И ако изпълните тази задача, сега без притеснение, господин председател, казвам, че сте кандидати за втория мандат. Ако изпълните това, което сте постигнали до сега, и маличко да надградите отгоре, тогава вече ще имате шансове да мислите, колкото е иллюзорно да се вижда сега на този етап, и за втория мандат. А пък спечелите ли втория мандат, това означава, че ще бъдете с едни гърди по-напред на местния вод, който вече ще бъде много по-различен. Това е огромното предизвикателство. Вие показахте, че имате потенциал, имате възможности още да надграждате, което така е гаранция, че областната структура на ДПС в Монтана се развива в възходящ тренд. Сега искам да кажа няколко думи за това, което се случва в държавата, защото очевидно е, че има огромно разминаване между джоба и хладилника, това, което показвате, и телевизора. Телевизора показва съвсем друга картина. Джоба и хладилника, като се отвори, съвсем различни са нещата. И най-големият проблем, и ние това сме го казали в тази програма и документи, е разминаването между дневния ред на Народното събрание и дневния ред на хората. Хората имат проблеми с целите магазини. Хората имат проблеми с инфлацията. Не ги интересува борбата вътре в БСП или в промяната, или лъжите, които непрекъснато бълват тези хора. Като казах лъжите, се сещам за последната опашата лъжа. Тук виждам набор, има пенсионери, господин председател. И искам да попитам. Има ли някой, който има увеличение на пенсията с 55%. Ама официално Кирил Петков по една от националните телевизии повтори се в няколко медии и каза, увеличихме пенсиите с 55%. Не само за това, това е много лъжи. Той си е болен мозък този. Ще се изненадаме, ако каже някога истина. Вижте, говоря, че са постигнали миналата година бюджет с 3% дефицит или по-малко 3%. Поредната лъжа. Защото когато в разходите на бюджета предвидиш 8 милиарда инвестиционни разходи, които въобще не стигнаха нито до общините, нито до регионите, от тях си изпълнен по европейски програми само 100 милиона и си ги спестил тези разходи и да твърдиш, че си постигнал бюджетен дефицит по 3% е чиста проба лъжа. Само ще търсят някой, който да повярва. Така. Другото нещо, което е. Самия служебен министър на финансите отговорно твърди, че всеки месец трябва да се теглят по 1 милиард, за да може да се вържи бюджета. Още малко числа. 37 милиарда се теглили тези хора, както са на вас. Знаете ли какво означава това? Това означава, че толкова кредити, всички правителства, взети на купни за тегли. Още един пример ще ви дам. Увеличиха разходите за пенсии. Няма лошо в това, че са ги увеличили. Въпросът е, че това трябва да се прави с експертиза, с ум, с акъл. А не да се прави гурголешката, както се казва в някои региони. Какво имам предвид? 4 милиарда и половина повече разходи за пенсии. На този фон от 308 хиляди пенсионерите под линията на бедност станаха близо 800 хиляди. Октомври месец миналата година от повишението на пенсия, събият в гърдите, дигнахме пенсиите, се възползваха едва една трета от пенсионерите. Тоест, усещането за справедливост изчезва. Няма, това е много важно. Сега, говорят колеги от другите парламентарни групи, другите кандидати за Народно събрание, ще сложат таван на цените, ще направят всичко възможно да се преборят с инфлация. Ама инфлацията не може с антипазарни мерки да се пребори. Няма как да стане. С мерак, с желание не става да работа. Това ставаше как? По време на тройната коалиция с инвестиции. Инвестиции. Най-важното нещо. Защото когато има инвестиции, има сигурност за работните места, има доходи
Няма как цените да изпреварят растежа на брутния вътрешен продукт. Ако държавата произвежда повече, ние сме за социална политика, която да следва ръста на икономическия растеж. Ако няма кой да произвежда, ако няма кой да произвежда конкурентна стока, няма как да се продава, няма как да има и социална политика. Няма как да стават тези неща. Най-важното нещо в момента за хората е как да се овладее инфлацията. Ние смятаме, че трябва да бъде подкрепен бизнеса, че трябва да се засили конкуренцията, че трябва задължително контролните органи, тези, които отговарят за тази работа, да се вършат работата, ама не под партиен диктат. Не да отидат да проверят фирмата на господин Банчев, защото е ДПС, а да проверят там, където има сигнали или условия за спекула, или за така наречената нелоялна практика. Модерната дума сега, която се използва. Затова, това, което ние сме направили предишния парламент, ще ви кажат колеги, чуйте към много важно нещо. За сега, така като гледаме една голяма част от вас, първите години след демокрацията са били в сивия сектор и трудно ще направят мъжете 40 години стаж, жените 37. Страскащи числа, нали? С подписа на господин председателя ние внесохме и Народното събрание прие законопроект, с който какво решаваме? Първо, за 40 години стаж за мъжете, казармата се признава като условие за получаване на пенсия. Дама при 67 години има една друга пенсия, с намален стаж на казва, и 15 години тогава не се признава. Абсолютна несправедливост и с този проблем решихме, с този проект решихме този проблем. Много важен, много важен, който засяга много хора. Второто нещо, тези, които са лежали в затвори по време на комунистическия режим, възродителния процес и така нататък, в трудовъзпитателни общежития им казваха. Вие знаете, хора от Дели Ормана, от Шумен, от Кърджали, бяха интернирани тук при вас в Монтана. Знаете за тези случаи. Тези хора до сега държавата им признаваше трудовия стаж. Но не им признаваше този стаж като осигурителен при пенсиониране. Благодарение на този проект решихме и този въпрос. Може да е много малко, но засягат доста хора. Доста хора засягат, които ще имат възможност да се пенсионират. Благодаря за търпението, с което ме слушате и убеден съм, че с това ръководство организацията в Монтана ще направи всичко възможно да затвърди първо важно успеха, който постигна в това време и по възможност да набяви това, което сте постигнали тогава. Благодаря още.